Тръмп каза пред Тайм, че ще спре помощта за Украина, освен ако Европа не увеличи помощта си. Няма да дам, освен ако Европа не започне да изравнява резултата. Ако Европа няма да плаща, защо да плащаме ние? Те бяха много по-засегнати от тази война. Между нас има океан, между тях няма такова нещо. По отношение на Южна Америка, по-конкретно Колумбия, интересното е, че Колумбия скъса официално дипломатически отношения с Израел. Ето какво се казва в съобщението. Колумбийските власти официално уведомиха Израел за скъсването на дипломатическите отношения. Това се казва в съобщение на Колумбийското външно министерство в социалната мрежа X, бившия Twitter. В същото време ще продължи работата на консулствата на двете страни в Тел-Авив и Богота. Колумбийските власти многократно са се изказвали радикално по въпроса за близкоисточния конфликт по отношение на Израел. Тоест, тук виждаме пак една политика, която се следва като тази на БРИКС. Така че интересно ще бъде да видим за в бъдеще какво ще бъде отношението на Колумбия, която пък граничи с Венецуела и Бразилия. Тази тройка, така да кажем, в Южна Америка. Да не говорим, че Аржентина също има желанието да се присъедини към БРИКС. Все повече и повече ще се набляга на БРИКС, тъй като Съюза се разрасва, знаете, за брутния вътрешен продукт, който се съставлява в БРИКС, и по някои отношения той вече разминава G7, а знаете и за прогнозите, че в близките 20 години най-вероятно по всички параграфи G7 ще бъде разминато от БРИКС. Разбира се, предвид отношенията на САЩ и Колумбия, тук не е странно да приемем, че Колумбия заема такава позиция, тъй като САЩ подкрепят, много добре знаете, изключително силно икономически, финансово и военно Израел. Така че лагерите все повече се делят и все повече стават ясни очертанията по някои параграфи. В Аржентина, за която ви споменах, ако се проведе шествие на безсмъртния полк от руснаци и аржентинци, естествено това е нещо, което тук България предстои да бъде обявено за скандално. Така че не мисля, че тук нещо ще бъдем изненадани, след като мине безсмъртния полк по улиците на София. Конкретно за Аржентина, казах ви, те искат да влязат в БРИКС, още отношенията им с Русия все повече изглежда да се подобряват. Това е просто едно шествие, което сметнах за любопитно да го споделя с вас. И една новина за Куба, която смятам, че е любопитно да се отрази. Министър на туризма на Куба обяви откриването на нови полети от Москва до острова през юни и зимата. Хуан Карлос Гарсия Гранда също каза, че републиката работи, за да гарантира, че почиващите от Русия могат да летят в страната от други градове. Сами знаете за връзката между Куба и Русия. Няма нужда да се обяснява и изяснява какви са отношенията, какви са били отношенията на Русия с Куба и в момента какви са те. Куба е жестоко репресирана от щатите по отношение на икономиката. Знаете, че в Куба все още има ембарго за внасяне на стоки отвън, от чужди държави, като ембаргото е наложено от Съединените щати до ден днешен при гласуванията за неговата отмяна. Единствените две държави, които са против отмяната на ембаргото, са САЩ и Израел. Така че настроенията в Куба са пределно ясни какви са. Това е, че Куба е наистина близо до САЩ и САЩ винаги ще са на штрек относно Куба, още повече след кубинската криза, така че там не очаквам да стане кой знае какво и да се използва отново като някакъв плацдарм, който да застрашава щатите. Просто САЩ не биха го допуснали за втори път. Сега някои интересни новини по отношение на щатите. Тръмп каза пред Тайм, че ще спре помощта за Украина, освен ако Европа не увеличи помощта си. Няма да дам, освен ако Европа не започне да изравнява резултата. Ако Европа няма да плаща, защо да плащаме ние? Те бяха много по-засегнати от тази война. Между нас има океан, между тях няма такова нещо. Естествено, в стила на Тръмп, не мисля, че е нещо изненадващо и очудващо да чуем подобно нещо от него. Въобще, трябва да споменем тук, сега много са противоречиви мненията за Тръмп, но това, което той казва и прави, трябва да кажем, че това са последователни действия, независимо дали се харесват или не. Това бе и първият президент, между другото, от много време, при който въобще нямаше никаква война. Не бе започната никаква война, така че
Това е интересно и някой казва, че това, което той прави в момента е чист популизъм, предвид изборите, които предстоят президентските в щатите на есен. Може и така да е, т.е. да използва тази своя теза, че ще изтегли САЩ от конфликта в Украина, чисто за да спечели гласове. Предстои да разберем. В крайна сметка Тръмп винаги е водил по изолационистка политика по отношение на САЩ, така че не е много трудно това да си го представим. Вече какво ще последва от тук нататък ще видим. Илон Мъск прогнозира срива на долара. Ако САЩ не решат проблема с държавния дълг, долара може напълно да се обезцени. Това изявление направи американския бизнесмен в социалната мрежа X. Трябва да направим нещо за нашия национален дълг, в противен случай доларът ще стане безполезен. Той смята, че в момента е необходимо поне да се забави растежа на държавния дълг, който надминава последните исторически показатели. Според прогнозите на Международния валутен фонд, през 2024 американския публичен дълг ще надхвърли 123% от БВП на страната. Мъск все повече излиза в медийното пространство, все повече се чува и това, което казва, разбира се, нещо, което много хора смятам, че ще се съгласят. До сега не видяхме някой въобще да обръща внимание на националния дълг на щатите. Просто се напечатваха повече долари. Сами знаете за безумно големия военен бюджет на щатите. Сами разбирате как той може да бъде захранен. Така че това бих казал, че е глас на разума. Друго нещо, което Илон Мъск коментира, бе помощта за Украина. Ето какво каза той. Това е лудост, вечна война, коментира основателя на Tesla и SpaceX. Разбира се, тук отново можем да намерим едно препокриване в някаква степен с думите на Тръмп. Въобще появяват се все повече такива различни мнения, да ги наречем най-меко, по отношение на войната в Украина. Да не говорим, че в самото американско общество има все по-голямо разделение по въпроса за войната в Украина, за това, което се случва в Израел и Палестина. Нарочно не коментирам, между другото, Израел и Палестина, защото темата там, сами знаете, много е дълга и трябва да се направи отделно видео. Така че не се сърдете, ако просто подхвърлям някои неща. Конкретно за американското общество и настроенията на американското общество спрямо тези конфликти, имайте предвид това, което се представя в Европа, в България. Това е само едната страна на монетата и това е, което медиите, големите медии искат да видите и чуете. В щатите има силни и големи кръгове, които въобще не желаят подобна политика, въобще не желаят, ще да кажа, експанзионизъм, но то дори не е експанзия, а е просто едно налагане с груба сила. В щатите стои въпроса, ето примерно, който сега се сещам да ви дам за пример, е как така имаме пари, ресурси и всичко останало да помагаме на Украина, нямаме пари да си оправим собствените гета. Така че ето такива неща се въртят в публичното пространство в САЩ, което този спектър от публичното пространство естествено е малко по-настрана за сметка на това, което ни се представя по отношение на Израел и Палестина. Вътре в щатите има хора, които просто признават, че се мери с двоен аршин, защото как може да имаме една политика спрямо Украина, която приемаме за чисто тероризирана от Русия и също време да имаме тотално различна спрямо Израел и Палестина. Така че казусите са много, вървят дискусии, ще видим как ще се развиват щатите след изборите на есен. И още едно любопитно видео съм поставил тук. Шествие в памет на войниците от фронтовата линия на Великата отечествена война. От Ню Йорк на Бруклинския мост е това шествие. Разбирате, че всичко това е във връзка с 9 май и Деня на победата. Тепърва предстои 9 май и ще видим как ще бъдат отразявани подобни мероприятия. Ще видим какво ще бъде и тук в България. От руска страна са силно притеснени за атентати. Отменени са, между другото, много празнични мероприятия. Спрятят са фойерверки в много градове. Сега ще обърна внимание и на това. И по-конкретно, 49 града отказаха фойерверки в Деня на победата тази година. Също така в 25 града няма да има парад от съображения за сигурност, за да не се струпва военна техника. И на екрана виждате някои от градовете, големи градове, като Ростов на Дон,
Екатеринбург, Уфа, Волгоград и така нататък. Естествено Калининград, предвид ситуацията, която се развива на запад от Русия, не мисля, че това е някаква изненада и крайна сметка Русия се спира на сигурността относно 9 май. По всяка вероятност обаче в Санкт-Петербург и най-вече в Москва ще видим мащабен парад, който да компенсира това, че няма да се отбелязва деня на победата в останалите 50 града. Други интересни новини относно Русия от последните дни. Едно изказване на Мария Захарова, говорителката на външното министерство. Тя казва, че учението на НАТО Steadfast Defender показва, че Алианса се готви за потенциален конфликт с Русия. За това учение споменах в едно от предните видеа. Той има за цел да струпа 90 000 военни в северната част на Полша, близо до Калининград. Разбира се, претекста официалното изказване е, че това ще бъде учение на НАТО и нищо повече. Разбира се, самата бройка и самото място, на което то ще се проведе, предизвиква интереси и ни кара да повдигнем вежите, като това ще бъдат 90 000 военни на НАТО на границата, изключително близо до границата с Калининград. За това е и изказването на Мария Захарова. И последната новина, която ще споделя с вас. САЩ отстъпват на Русия в геополитическата борба за Африка. Дахил предупреждава, че Съединените щати губят позиции от Русия в геополитическата битка за Африка в момент, когато влиянието на Китай и Иран на континента нараства. Авторите на материала обърнаха внимание и на факта, че Руската федерация има близки отношения и споразумения с Мали, Буркина Фасо, също и с Либия. В същото време Централноафриканската република също е близо до Москва и според някои информации обмисля въпроса за разполагане на руска военна база на нейна територия. В същото време в материала се отбелязва, че за Русия развитието на контактите на континента може да стане проблематично в бъдеще, тъй като Москва вероятно няма да разполага с достатъчно ресурси за икономическа подкрепа на африканските държави. Разбира се, тук има много фактори, които ще повлияят това как и кога ще свърши войната в Украина, какво ще се случи с Израел и Палестина. Както виждате, силите опитват да се разконцентрират една друга, имам предвид великите сили. И ако се играе на прекалено много фронтове, знаете, че ще бъде все по-трудно да се контролира ситуацията. Относно икономическата подкрепа, имайте предвид, която Русия ще окаже на, да кажем, една Нигер, ще им излезе по-евтино, така да кажем, отколкото за някои от европейските държави или тези в Близкия изток. Но пак трябва да се влезе в хипотези. Разбира се, ако Русия се разпростре прекалено нашироко в Африка, ще бъде интересно да видим дали ще се умее да удържи позиции, но тук имайте предвид, че тя среща икономическа подкрепа от Китай и Иран, така че не е ясно дали те няма да действат като един вид сиви кардинали по отношение на икономиката в Централна и Западна Африка. Ако видеото ви е харесало, може да се абонирате за канала, може да подкрепите канала допълнително чрез Patreon, PayPal или други начини, всички начини са сложени в линк в описанието и коментарите под това видео. Благодаря ви, че ме изслушахте и до следващия път.